Повежда 3-годишен кон. Геймпарк втори, излиза втора. Чудесна. Дженералас, много добър раван, 3-годишен кон, просто 3. Джулия Блустар декласирана. Джулия Блустар е декласирана да напусне пистата. Тя сега тръгна. Що не напускат сега като декласира? За съжаление много хубаво тръгна, но от декласиране има си правила, които трябва да се спазват. Дженералас все още води атака от Грин Парк. Нашите ще го бие, обаче развали. Чудесна е трета. Аз гледам Моля първе. да се следите, наблюдавайте внимателно бягането. Да няма... Дженералас все още води атака от Грин Парк. Чудесна. Жули да ни пречи, напусни пистата. Не ни притиска колете. Ахмед, устрани побилата. Ние го спирай точно на тази. Айде отпусни го чакай. Дженералас все още води. Атакован от Грин Парк. Трета чудесна. Дженералас, много добро бягане, уважаеми дами и господа. Много добро бягане, раван на Дженералас. От атака от Грин Парк и чудесна. Атака от Грин Парк на първото место. Дженералас все още води. Грин Парк втори. Чудесна. Грин Парк атакува за първото место. Дженералас. Грин Парк. Дженералас. Грин Парк чудесна. Ще го би на Грин правата. Парк атака. Дженералас все още води. Грин Парк чудесна. Дженералас, Грин Парк, чудесна. Дженералас, Грин Парк. Грин Парк, Дженералас, Грин Парк. Атака на финала, Грин Парк, но Дженералас ще запали пътя. Дженералас и